Господин Колев, вие сте основен лектор на това събитие тази година. Как протича то от вашата гледна точка? Лично аз, освен да показвам това, което умея, много се забавлявах. Надявам се наистина с това, което съм показал, да съм помогнал на колеги да направят така, че за новия сезон да правят по-добри и по-хубави снимки и да радват хората. В крайна сметка това правим всички. Присъствахте на някои от лекторите, които изнесоха своите презентации. Какво мислите за тяхното представяне? Интересна гледна точка и от тяхна страна, в което за мен наистина беше изненадващо. Имам предвид, че аз имах един поглед върху нещата, те имат друг поглед върху нещата. Не пречи всеки да сподели опита си, наистина да направи така, че всеки да открадне нещо силно от другия. Отново искаме да благодарим на организаторите за добрата база, за условията, които не се предоставиха, но тази година, за разлика от предишните два семинара, са включени изключително много лектори и се засягат разнообразни теми. Какво предпочитате в следващия семинар да присъства като тематика, като практическа част и някакви препоръки към организаторите на това събитие? Дори така да остане семинара в този формат, т.е. да споделя всеки един колега от нас. Казвам нас, имам предвид всички, които работим в България, дори както има гости от чужбина, от Македония. Казвам дори така да остане, той би бил много добър от гледна точка на това, че ние работим в България, обслужваме български клиенти и съответно изкарваме парите си тук. Тоест, ние задоволяваме нашия пазар според изискванията на клиента. Споделяйки кой как работи със светлината, ние научаваме примерно как се харесва, да кажем, снимките, какви да бъдат снимките в Северна България, в Южна България, в цяла България. В което няма нищо лошо. Пак казвам, с обработката, както Даниел ще покаже, лично на мен страшно много ми е интересно това, защото за мен фотографията като една основна част се свежда. Първата, да подредим осветление, ако работим с осветление, кадровки и така нататък, да не ги засягам. И втората основна част, в която един съвременен фотограф не смятам, че може да работи комерциално, натъртвам комерциално, е обработката на снимките. Всеки я прави по някакъв различен начин. Там също има стил. В много начинаещи колеги виждам наистина проблясъци. В много опитни колеги, които умеят да снимат, не виждам добра обработка на кадри, които пък имат наистина хубави снимки. Очевидно стремежите на организаторите да подобрят условията за работа и да създадат такива фактори, които да повлият на развитието на сватбените фотографии у нас. Считаш ли, че все пак има разлика в нивото на фотографите в сравнение с миналата година и с семинара, който беше преди една година, както и с семинарите, които съпътстват останалите събития в България? Това е безспорно. Не само този семинар, говоря за организацията на сватбените фотографии. Ние там се събираме, коментираме помежду си, научаваме много нови неща и всъщност, колкото и да за мен в моите очи все още да не е така добре функционираща, тя пак има едни основи, които да сплотят всички фотографии в едно и да работим заедно. Далече сме от това, което трябва да бъдем, но пак е нещо. Лично аз имам надежди и за това съм тук. Както при операторите, така и при фотографите се включиха изключително утвърдени имена, които споделят своят опит, което е похвално, разбира се, защото те разкриват тайни, които биха били от полза на всички останали. Ти все пак идваш за трети път на това събитие. Какво те мотивира да продължаваш да го правиш? Първо, поканата от Павката, за което много му благодаря, но всъщност основната мотивация беше един въпрос в отворената група на асоциацията от колега, който явно си личеше, че е по-скоро аматьор, а не колега. Въпросът му беше следния. Трябва ли да снимам в църква с светкавица? За мен отговора беше не само в църква, но и навън да снима с фотоапарата, не с светкавица. Оттам нататък, който както намери за добре да ползва светкавицата.
На тези, които все още се въздържат да посетят този семинар, с какво бихте ги мотивирали, освен с фактите, които изнесохме до тук? Лично аз се уча цял живот, така смятам. Ако някой каже, че знае всичко, че може всичко, че е по-добър от другия, бих го попитал от кога се занимава с фотография. Всъщност отговора 100% ми е ясен. Година, най-много 2, не повече от 3. Лично аз така мислех първата година, втората година, когато снимах. След 20 години, колкото по-малко говоря и по-малко коментирам по снимките на колегите, толкова повече неща научавам. И един последен въпрос. Все пак, въпреки че заседнахме до някъде темата, какво липсва и какво би било от полза да присъства на следващия семинар? Може би повече време, практична част. Теорията, малко или много хората, които са дошли тук, те са подготвени до до едно ниво. Наистина най-различно е нивото на подготовка от разговорите, които водих с колеги. И ми стана ясно. Но като цяло имат общи познания. По-скоро акценти в реална работна обстановка. Познавам много хора, които на теория са страшно добри, практичната им част куца. Да кажем, лекцията, която изнесох аз, бях си отделил около час да говоря, да покажа, да мотивирам много хора, как съм снимал светкавици, че не е излишно да се ползва допълнителна светлина. Не казвам светкавици твърдо, просто казвам допълнителна светлина. И исках да покажа повече навън на терен, но за съжаление нямаше време наистина. Както винаги времето ни достига, но пък и тази година се включаха немалко фирми, които предоставиха техника, осветителна основно. Какво мислиш за новите неща, които бяха показани и считаш ли, че могат да бъдат достъпни от полза на всеки един фотограф в бранша? Това, че има фирми, които показват техника тук, е голямо уважение от въпросните фирми към нашия семинар мастер-клас. В реална работна обстановка ние можем да тестваме една техника, която всъщност я вземаме да работим. Такъв тест на тази техника и то различна марка, ние няма къде другаде да я направим. Имам предвид дори да идем в магазина, ние няма да имаме възможност да седнем, да клекнем, да излезем, да снимаме на този ъгъл, на ония ъгъл. Това, което става в момента зад гърба ми, все още няма такива магазини в България, които могат да го направят. Но имат желание и го правят на семинарите, за което аз също им благодаря. Намираме се отново на място на събитието. При нас е изключително ценен кадър. Освен, че е красив, изключително вдъхновяващ фотографите. Това е един утвърден колега от наша съседна Македония. Уважаема колежке, кажете какво мислите за семинар? По трети път съм тук на семинара и чест ми е да бъда тук со моите колеги от Бугарија. Сега да зборувам малку македонски, не бугарски. Мило ми е што сум тука. Тука сме за да научиме нешто ново, да се дружиме со колегите. С една дума да разбираме, че всъщност на тебе ти е приятно да бъдеш при нас. Един такъв интересен въпрос. Днеска видяхте как се снимаше булка. Как бихте си почувствали вие, ако сте булка? Не знам, ќе видиме след 10 години. След 10 години. Моля ви, момчета, вие, които сте на 15 години, растете по-бързо, тя няма търпение да ви дочака. Добре, какво ще пожелаете на вашите приятели в Македония, които все още не са идвали тук, за това, което вие всъщност видяхте? Какво може да ги посъветвате, вашите колеги? Не знам, во Македонија последен пат кога имаше семинар беше во 2005 година, така да нашите колеги не се многу запознаени. Повеќето од нив не се запознаени и им препорачувам да дојдат и тие тука со нас да се дружиме. Щастливи сме, че сме част от това събитие и с нетърпение чакаме следващия семинар. Благодарим. Много готин семинар, страхотни македонци, страхотни българи, много приятно място, много хубав басейн. Утре цял ден ще ме намерите там. За до година препоръчвам Темелчо да има повече свободно време, примерно 3 дни да си лежи в басейна и за 1 час да каже 2 неща. Ще бъде перфектно. Първо искам да изкажа адмирациите си към организатора. Не само защото ми е приятел, просто защото се справя блестящо.
Значи хората, които ги е поканял, всеки един смятам, че намерил и чул това, което му трябва и което търсиш. Колегите, които представяха работите си, а и от по-младите хора, виждаме как от ден на ден всички задобряват. Това е за добро. Повече такива организатори като Сафет Студио ще бъдат полезни за нацията ни, не само като фотография, ами като развитието на всяко едно ниво. Искам да им пожелая какво? Да бъдат все така истински българи, като в този регион. Да бъдат все така добри професионалисти, фотографи, оператори и човеци. Много сте добри приятели. Много ми е мило што има прилика да учествувам на овој настан. Со врвни фотографи, како екипа од Македонија. Се надевам дека и во иднина ќе се гледаме повторно. Благодарам. За втора поредна година сме на този прекрасен семинар, на това прекрасно място и най-вече искаме да благодариме на Сафет Студио и Павел Хаджиев като лично за поканата и за това, че успява да организира семинара по този прекрасен начин. Миналата година повечето от лекциите ги водеше Влади Балевски и мисля, че всеки, който пожела, взе максималното и го приложи в сватбения сезон. Тази година лектора е Темелко Темелков, от който аз лично съм много впечатлена. Надяваме се до година да бъдем пак тук, всички заедно и семинара да се надгради, както тази година.